Здравейте! Днес ще направим нещо наистина интересно. Ще разгледаме една аналогия, която може би на пръв поглед звучи малко странно, но всъщност е доста удачна. Ще сравним небесните архиви, описани в древните текстове, с нещо, което всички познаваме отлично от ежедневието си – облачните технологии. И за да се потопим в темата, нека започнем с един въпрос. Замислял ли се някой от нас, без какво съвременният ни свят, целият ни дигитален живот просто не би могъл да съществува? Отговорът е ясен, нали? Интернет и облачните услуги. Всъщност, това е онази невидима инфраструктура, която крепи почти всичко, което правим онлайн, от снимките в телефона ни до филмите, които гледаме. И така, ето и нашия план за днес. Първо, ще видим как работи съвременният облак, като вземем за пример YouTube. После ще си зададем един космически въпрос. Ще разгледаме 4 небесни бази данни, ще видим един вдъхновяващ пример с Алберт Швайцер и накрая ще помислим какво означава всичко това за всеки от нас. Добре, за да успеем да си представим нещо толкова мащабно като божественото, е добре първо да погледнем нещо също толкова мащабно, но от нашия си свят – дигиталното. И тук YouTube е просто перфектният пример. Как изобщо е възможно да се управлява такова невъобразимо количество информация? И така, как става цялата тази магия? Първо, когато качим видео, то не се пази на едно място. Системата го нарязва на парченци и го разпръсква по много сървъри. Второ, за сигурност, не се прави само едно копие, а множество копия, които се съхраняват на напълно различни места по света. Помислете, ако един дата център изгори, видеото няма да изчезне. Трето, за да зарежда бързо, популярното съдържание се съхранява на локални сървъри, които са по-близо до хората, които го гледат. И четвърто, системата е умна. Тя автоматично прави копия на видеото в различни резолюции, от най-ниската до 4К, за да може всеки да го гледа според устройството и скоростта на интернета си. Наистина една невероятно сложна, но и супер ефективна система. Добре, след като си изяснихме поне на базово ниво как работи един такъв дигитален облак, нека направим един, доста голям скок. От терабайтите на YouTube към теологията и идеята за небесните архиви. И тук идва големият, ключовият въпрос. Ако същата тази логика, същата тази система съществува, но в един безкрайен космически мащаб, и не за видеа и снимки, а за най-важните данни от всички – данните за нашите животи. И всъщност тази идея не е нова. В Библията се описват поне 4 такива, да ги наречем небесни книги. Днес с нашите съвременни разбирания е много по-лесно да си ги представим точно като това, което обсъждахме – божествени бази данни или небесни сървъри, които съдържат, доклади за всеки един човек. Но добре, защо е нужно всичко това? Каква е целта? Според текстовете, основната причина е да се осигури абсолютна 100% точност и обективност при Божествения съд. Защото, нека си го кажем, за да бъде един съд наистина справедлив, той трябва да се базира не на спомени или предположения, а на пълна и точна информация. На неоспорими факти. Добре, тогава нека надникнем в тези 4 небесни бази данни. Да направим една кратка обиколка, за да видим каква точно информация се пази във всяка от тях. Първата и може би най-известната от всички е така наречената книга на живота. Можем да си я представим като един вид небесен регистър на гражданите. Съвсем просто, в нея са записани имената на онези, които принадлежат към Небесното царство. И тук има нещо много интересно. Тази книга не е просто идея от Новия завет. Тя се споменава още по времето на Мойсей. А записването в нея, според текстовете, е свързано с сключване на личен завет с Бога, едно обещание за живот в служба. Името, записано там, се описва като гаранция за преминаване във вечността. Да, но какво всъщност означава това живот посветен на служба? Думите са лесни, но примерът е това, което наистина илюстрира идеята. И тук историята на Алберт Швайцер е просто невероятна. Само си представете, преди да навърши 30 години, Швайцер вече е постигнал повече, отколкото повечето хора постигат за цял живот. Бил е доктор по теология, доктор по философия, световно признат органист и може би най-големият експерт
по музиката на Бах за времето си. Имал е бляскава кариера, гарантирана слава, комфорт, всичко. И той се отказва от всичко това. Буквално от всичко, за да започне от нулата да учи медицина и да отида да служи на най-нуждаещите се в Африка. А ето и какво казва самият той за избора си. Тези думи показват толкова ясно неговата философия. За него истинското дълбокото щастие не е в славата, не е в комфорта, а в това да намериш как да служиш на другите. Само си представете, той дори инвестира парите от Нобеловата си награда за мир обратно в болницата си за прокажени в Африка. Невероятен човек. Един живот като този на Швайцер със сигурност би запълнил много страници във втората небесна база данни – книгата на възпоменането. Както подсказва името й, в нея се записват всички положителни неща, всички добри дела, думи на вяра, дори праведните мисли. И тук детайлите са наистина впечатляващи. Не става въпрос само за големи героични дела. Тази книга, според описанието, е невероятно подробна. В нея се записва всеки акт на любов, всяко преодоляно изкушение, всяка дума на състрадание, дори всяка сълза пролята заради вярата и всяко страдание, което е понесено справедливо. Стигаме до третата книга, която е може би най-мистичната от всички. Нарича се Книгата на родословието, но в псалмите е описана по един много поетичен начин, като книгата, в която са записани всички дни, определени за един човек, още преди да е съществувал дори един от тях. Но тук има един много ключов момент, за да не се разбира погрешно. Това не е предопределеност, а по-скоро като архитектурен план. Планът очертава божественият замисъл, най-добрия възможен потенциал за един живот. Но планът не строи сградата. От самия човек зависи дали ще използва материалите, които са му дадени, таланти, възможности, време, за да построи нещо красиво, един шедьовър по този план, или ще се отклони от проекта. И така, стигаме до четвъртата и последна книга – Книгата на беззаконието. Тя е, както може да се досетим, пълната противоположност на Книгата на възпоменанието. И тук има важен детал. В нея се записват не само извършените грехове, но и неизпълнените задължения и пропуснатите възможности да се направи добро. И това сравнение между двете книги го показва много ясно. Колко всеобхватна е тази божествена система за архивиране. Тя регистрира абсолютно всичко, от най-висшите прояви на любов и саможертва до най-незабележимите егоистични постъпки. Всяко действие, но и всяко бездействие има значение и се записва. И така всичко това ни води до финала, до въпроса, който пренася цялата тази голяма космическа идея на едно много лично ниво. Какво означава съществуването на такава система за всеки един от нас? И ето го, може би, най-важният, решаващият момент. Според библейските текстове, записването в книгата на живота не е еднократен акт, който гарантира нещо за винаги. Името може да бъде заличено. Оставането там не е пасивно състояние, а изисква постоянна, осъзната борба, победа над духовната летаргия, над апатията и един активен живот, който е изпълнен с вяра. И така, нека завършим с този въпрос, който остава за размисъл. Ако приемем, че наистина съществува такъв съвършен, постоянен архив, който записва всяка наша мисъл, дума и дело, каква история разказват данните в личното досие на един човек до този момент?